Здравейте на всички! Днес реших да подреждам колите на паркинга и сега ще изборим колко коли сме подредили в този малък паркинг. Паркинг, който е направен не толкова професионално, но се опитваме да съберем повече коли в мястото, което имаме сега. Ще отидем до последната кола, която е по-точно първа, и ще изборим колите колко са влезнали в този паркинг. Те са определени за 50 коли най-много. Но тук може би ще бъдат малко повече. Е, от тая ще започна. Отдясно гледам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 и тази Реното е 18-та. 18-та. Тук да видим сега от хондичката. 18-та, 19-та, 20-та, 21-та, 22-та, 23-та, 24-та, 25-та, 26-та, 27-та и 28-та. Това Ауди с синия цвят. Тук почваме от тази страна. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 до червената кола. 38, 39 е тази. 40, 41, 42, 43, 44, 45 е джипа. 46 е Honda. 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, Toyota-та, 53, 54-та, 55-та, 56-та е онази отзад маздичка. 56, 57 е тази, 58, 59, 60 е тази, Ситуренчето. 61, 62. Е, вижте каква кола имаме тук. Един Ford Mustang GT 5000 купика, 440 коня. И вече съм забравял колко броя коли други, като видях това GT. От сега ви пожелавам всичко най-добро, хубав, приятен ден. Чао от нас.